Здравейте! В този урок ще се запознаем с времето в PHP, т.е. с функциите за работа с време, т.е. дата, час, минути и така нататък в по-големи подробности. В предишния урок аз използвах няколко пъти различни функции за време, но сега ще разгледаме точно тези функции в по-големи подробности. Преди да започнем, искам да ви направя едно малко уточнение, че, т.е. не уточнение, да ви обясня нещо, че компютърите имат два типа. Работят с датите по два начина. Единият е така наречената текстова презентация на датата. Това е всичко. Тоест, това е начинът, по който ние всички сме свикнали да пишем дати. Пишем година, месец, ден, час, минута, секунда и така нататък. Това са една обикновената текстова презентация, която е нищо повече от един стринг. Вторият вариант, по който компютърите работят, е така наречения Unix timestamp. Unix timestamp всъщност сброи секундите от 1 януари 1970 година, Гринвичко време, до сегашния момент. Тоест, ако Unix timestamp ми е 60, това значи една минута след 1 януари 1970 година, Гринвичко време. 1 януари 1970 се смята за началото на компютрите, така че това е времето, откъдето започва да брои Unix timestamp. Това, което получаваме ние, е нищо повече от едно най-обикновено число. И точно заради това, че едно най-обикновено число, ние получаваме много гъвкава функционалност да работим с датите. Ако, примерно, ние искаме да добавим един ден към дадено време, ние просто добавяме броя на секундите за един ден. Тъй като всеки ден има точно определен брой секунди, това са, мисля, 86 400 секунди. Ако искаме да добавим една седмица, да добавяме съответния брой секунди или ги изваждаме, в зависимост от това, което искаме да получим. Unix timestamp е много гъвкав. Всеки един език поддържа Unix timestamp. Всеки един език. Точно заради това, че е много лесен за работа и много гъвкав и много бързо се работи с него. Неудобството на Unix timestamp е, че той не може да запомня дати преди 1 януаря 1970 и дати след някъде 2038 година. Проблема идва от това, че то е число, най-обикновен integer. И ако ние примерно искаме да добавим броя на секундите за примерно 2055 година, самото число става толкова голямо, че 32 битовите машини, които са масови в момента, не могат да го запомнят. Така че Unix timestamp е много подходящо за записване на дати от 1970 до 2038 година. Докато дойде 2038 година, компютърите ще се развили достатъчно, така че няма да бъдат 32 битови, така че тогава ще се разшири възможността за работа с Unix timestamp, така че това няма да бъде никакъв проблем. Сега искам да направя също едно малко уточнение. Някои версии на PHP, в зависимост от това на какъв процесор са компилирани, дали са компилирани, какви са конкретните настройки, могат да приемат отрицателни стойности за Unix, за Unix timestamp, т.е. да записват данни преди 1970 или да запомнят дати след 2038, но не пишете кода си така, не разчитате на това нещо, защото не се знае кода, като го сложите на даден сървър, той как е компилиран, какви са му ресурсите, какви възможности има и не се знае дали кода ви ще сработи правилно. Но мисля, че до 2038 е достатъчно дълъг период от време, за да работим нормално с Unix timestamp. Всъщност, нека да започнем с конкретни примери и обяснения, да видите как се работи с дати. В случая имаме един най-обикновен файл, който се казва date.php, никакви проекти, нищо сложно. Нека да започнем с най-простата функция echo date. Когато изпълня този код, ще получи един warning, което ми казва, че date очаква един параметър. Нека да отидем в сайта на PHP и документацията на date функцията, да видим какво точно прави функцията и защо ни даде този warning. Функцията date приема два параметра. Формат и timestamp. Втория не е задължителен. Когато в PHP документацията видите ето тези скоби, това значи, че този параметър може да го предадете, може да не го предадете, както искате. Но формата е задължителен. И тъй като ние не сме дали формата, затова получаваме този warning. Какво представлява формат? Формата е начинът, по който ние искаме да представим годината. Всяка една държава в света има свой собствен стандарт, как официално трябва да бъдат представени данните. Примерно година, тире, месец, тире, ден. Или година, наклони на месец, наклони на ден. И така нататък. Точно това е формата. Нека да зададем един формат. Искаме примерно да вземем сегашната година. Тук искам да кажа, че date ще работи с датата на сървъра в момента на изпълнение на скрипта. След малко ще видите как работи с други дати, но в момента изпълнявайки този код, той ще взима датата
в момента на изпълнение на самия код. Нека да видим как може да вземем сегашната година. Трябва ни формат. Формата разчита на ето тези букви, които имат много специално значение за дадени, когато са подадени вътре в функцията date. Нека да отидем на година и искаме да вземем презентацията на годината с 4 символа. И ето точно това ни, извинявайте, точно това ни трябва, голямо Y. Пълна числова презентация на годината с 4 числа, т.е. 1999-2003. Нека просто да го напишем това голямо Y тук. Трябва да бъде предаден като string, т.е. трябва да бъде в единични или двойни кавички. Нека да изпълним този код и да видим какво ще се получи. Имаме 2009. Точно каквото и очаквахме, защото date ще ни покаже годината на сегашното време. Ако тук примерно напишем, нека да видим как може да вземем месеца, всъщност да разширим леко примера, отиваме на месец и искаме презентацията на месеца и това е малко m, буквата малко m. Нека да напишем малко m, нека да вземем и деня. Отиваме и искаме презентацията на деня с числа от 0 до 31, това е малко d и нека да напишем малко d. И вижте какъв е резултата. Имаме 1 май 2009 година, т.е. 01.05.2009 година. Тези букви ще бъдат заменени с конкретната стойност. Всичко друго, което няма смисъл за date, нито един друг знак, просто ще бъде визуализиран. Така че аз ако искам да представя датата по ето този начин, няма никакъв проблем. Ако искам примерно тук да използвам примерно наклонена, а по някаква странна причина тук да използвам знака долар, няма никакъв проблем. Тези ключове, които са описани ето тук, ще бъдат заменени със съответната им стоеност. Всичко, което няма смисъл, ще бъде добавено. Така че ние може да си пишем изключително странни комбинации и да визуализираме информацията. Защо това е толкова полезно? Полезно е по една много проста причина. Ако ние имаме една променлива и ние кажем искаме ето така да ни бъде представена годината, и ние тук вместо string предадем самата променлива и изпълним кода, той ще работи. Но тъй като това е един най-обикновен string, ние мога да запишем в базата данни в някой конфигурационен файл, примерно на ниво потребител. И всеки потребител сам да избира как да му бъде представена годината. И ние, без да си променяме кода, вместо да предаваме стринговата презентация, т.е. да предаваме ето това нещо, ние ще предаваме променливата. И така всеки потребител може да се настрои по свой собствен начин как да му бъде показвана датата, което между другото е много важно, защото хората са свикнали по един начин. Американците пишат датата по един начин, европейците по съвсем друг начин, ние общо взето имаме някакъв стандарт, но всеки си пише както иска. И това ви дава една много добра възможност за така наречената локализация и интернационализация. Това по-скоро е локализация. Може да слагаме интервали, двойни точки, наклонени, както си искаме и да си форматираме стринга, както ние си искаме. Но, използвайки тази функция date, ние винаги работим за сегашното време. Тоест, нека да добавим час, месец, час, минута и секунда. Часа, всъщност, е, ако искаме часа да бъде представен като 0.12, използваме малко хаш. Ако искаме да бъде представен като 0.24, използваме голямо хаш. Тоест, ние пишем голямо хаш. Сега ни трябват минутите. Минутата може да бъде представена с малко и, което е от 0 до 59. И трябват ни секундите, което всъщност е секундите, което е един S. И по този начин вече имаме времето на сървъра в момента на изпълнение на скрипта. Както виждате, когато обновявам, се сменя. Но какво ще стане, ако аз искам да визуализирам точно конкретно време? Не времето, което е на сървър. Аз искам да визуализирам, примерно, Unix timestamp, който е дошъл от базата данни или от някъде другаде. Както ви казах още в началото, date приема два параметра. Втория параметр е Unix timestamp. Вижте какво ще стане, ако аз напиша, примерно, числото 60. Ето тук. И нека да изпълня кода. Имаме 1 януари 1970 година, 2 часа и 1 минута. 1 януари 1970 е защото тогава започва броенето. Тези 2 часа се появиха, защото в момента компютъра ми е настроен на българско локално време, т.е. на българска часова зона, което е 2 часа плюс гринвичкото време, така че PHP е достатъчно умен да разбере, че аз работя с, искам да работя с българско време. И ето тази 1 минута
идва от ето тези 60 секунди, което 60 секунди всъщност е една минута, които сме задали като Unix timestamp. Ако ние искаме да добавим някое друго число, нека да напише нещо подобно, това е, както виждате, нека напиша 2-0, това е примерно 2012, 10, 29 и така нататък. Важното, което трябва да разберете тук е, че това са просто броя на секундите. PHP автоматично си грижи коя година е високосна, кой месец, колко дни има, всички останали и всички останали подробности, които е доста трудно вие да си грижите, защото примерно в февруари някой път е 28, някой път 29 дни и така нататък. Но вие предавайки просто едно число, може да получите съответната дата. Нека да видим всъщност как ние може да вземем това конкретно число. Конкретното число може да бъде взето с, т.е. Unix timestamp може да бъде взет с функцията time. Изпълнявайки този код, както виждате, аз получавам някакво число като 12 милиарда и така нататък. Не съм сигурен точно как се чете. И при всяко обновяване, т.е. на всяка секунда се сменя. Защото time прави същото като date. Взима сегашното време. Но date всъщност взима Unix timestamp и благодарение на този string го форматира. Когато ние на date не зададем нищо, той просто ще извика time и ще го форматира. Ако аз напиша следното нещо, това е абсолютно идентично, като да оставим последния параметър празен, защото date функцията ще го извика вместо нас. Но, какво е полезното на time? Ако ние напишем следното нещо и тук предадем променливата A, ние имаме абсолютно същия ефект. Но, ако примерно искаме да покажем датата за утрешния ден, т.е. какво ще стане утре, ние може да напишем A е плюс равно, нека да сметнем колко един ден, имаме калкулатор, една минута има 60 секунди, един час има 60 минути, един ден има 24 часа, 86400 секунди се съдържат в един ден. Т.е. ако аз към този Unix timestamp добавя 86400, вижте какъв е резултата, имаме 0,2, не 0,1, както сме днес, защото ние сме добавили един ден към него. Ако искам да извадя един ден от сегашната дата, просто пишем минус. И забележете какво се случва. PHP, т.е. date функцията е достатъчно умна да разбере, че ние отиваме в друг месец. Тук вече не е 0,5, а е последния ден на предишния месец. Респективно, ако сега бяхме 1 януари и извадиме един ден, тук нямаше да е 2009 година, щеше да е 2008 година. Така че не трябва да се съобразявате, т.е. въобще не трябва да минава през главата дали е високосна, дали минаваме в друга година, кой месец сме, колко дни има този месец. Точно това е гъвкавостта на Unix timestamp, защото вие много лесно работите с него. Нека сега да видим как може да вземеме конкретно време. Т.е. ние когато работихме с date и с time, ние взимаме текстовата презентация или Unix timestamp, но за времето, в което е изпълнен този код, т.е. времето, което е на сървъра в момента. Как може ние да вземем Unix timestamp на точно определено време? Примерно аз искам да взема Unix timestamp на примерно на 1 май 2009, 1 часа сутринта. Разбира се, PHP дава тази възможност и това става благодарение на функция, която се казва mktime. mktime приема доста параметри. Час, минута, секунда, месец, ден, година, един допълнителен, за който в момента няма да говорим. Вижте какво ще стане. Ако аз напиша A е равно на mktime, час, нека да бъде 0 часа, 0 минути, 0 секунди, 5 месец, първи ден, 2009 година, нека да напиша echo A, т.е. да видите Unix timestamp и текстовата презентация. Вижте какъв е резултата. Това е Unix timestamp презентацията, върната от mktime, а това е датата, която ние сме задали. 2009, 5 месец, 1, 0,00 часа. Ако примерно искам да видя как ще бъде в... какъв ще бъде Unix timestamp на примерно 1 часа сутринта, съвсем спокойно просто си му подавам 1 часа и Unix timestamp се сменя, следователно и самата презентация ще се смени. Хубавото на тази функция е, че ние,
Тук просто трябва да предадем числа или стрингове, които могат да бъдат каснати към числа. Тези неща могат да дойдат от post, get, файл, база данни, въобще откъдето си поискате и да направим съответните сметки. Нека ви покажа един малък трик, който не позволява да вземем Unix timestamp на деня в момента, т.е. да вземем времената в началото на този ден до края на този ден, т.е. този 24-часов период от 0.00 до 0.00 на следващия ден. Ако ние хардкодваме тук стойностите, ние не можем да го получим по никакъв начин, защото той ще покаже винаги принос за тази дата, тази година. Но mktime може да работи в комбинация с date, тъй като това е месеца, аз мога да кажа месец, тъй като това е деня, аз мога да кажа ден, и тъй като това е година, мога да кажа година. И вижте какъв е резултата. Този ден, сегашния ден, но в 0 часа. И ако аз искам да видя кога свършва този ден, просто си пиша S, да, долар A, плюс равно на 86400 и имам този 24-часов период. И по този начин аз мога примерно да видя дали дадена сесия, ако ми е нужна тази информация, разбира се, дали дадена сесия е изтекла, дали дадено време е минало за потребителя. В крайна сметка аз мога много гъвкаво да работя с времето и да взема всичко, което ми е необходимо и вече да си извърша съответните операции, които трябва да извърша с времето, да проверя дадено нещо. Ако искате да видите потребителите, които са регистрирали в последните 24 часа, или т.е. които са регистрирали в последния ден, съвсем спокойно си пишете това нещо, присвоявате го на една променлива, към втора променлива просто е вдигате с 86400 и към базата данни пускате заявка, избери потребител, който е регистриран между тази променлива и тази променлива и получавате списъка на всички потребители, регистрирани за точно този конкретен ден. И така получавате много голяма гъвкавост. Отново ви казвам, тук нещата могат да идват от post get, т.е. трябва да бъде някакво число или някакъв стринг, което може да бъде представено от число. Може да бъдат и променливи, няма никакъв проблем. Не е нужно да ги пишете, т.е. може да напишете b е равно на, примерно, на 3 като стринг. И нека примерно ето тук да сложим променливата b. И вижте какъв е резултата, без никакъв проблем. Тя бива прехвърлена. Така че тук може да слагате каквото си искате. Единствено трябва да се съобразявате, че това е час, минута, секунди, месец, ден, година. Малко е странна подредбата, но си има много сериозни причини заради това нещо. Така че трябва да свикнете с нея. Нека да ви покажа още един малък трик. Ако аз тук напиша минус едно, аз веднага се връщам един ден назад. PHP е достатъчно интелигентен, за да разбере, че аз искам да ми се покаже, да ми се даде Unix timestamp с тази дата минус един ден. И той автоматично ще хване кой месец, колко дни е, високосни и така нататък. Ще върне един ден назад, ще оправи деня, ще оправи месеца, ако е необходимо, ще оправи годината и ще ни покаже съответната информация. Но трябва да внимавате, защото ако напишете нещо подобно, примерно е равно на едно, защото съм натиснал капслок, примерно. И тук вместо date d напишеме вижте какво се получава. Работи. Но работи не защото трябва да работи, а защото това е един вид хак. В случая на моя компютър с моята версия на PHP работи. В много случаи може и да не сработи. Точно това искам да го запомните, че в повечето случаи това нещо ще сработи, тъй като тук ще се получи 0, MKTM автоматично ще разбере, че не може да има 0 ден, което значи върни един ден назад от сегашния и общо взето ще се получи резултата. Например, ако напишем минус 3, отново сработва, но на някои сървъри може да не сработи. Така че когато работите с данните и напишете нещо подобно, внимавайте. Това, че работи при вас, не значи, че ще работи някъде другаде, но ако напишете date y, примерно ден, извиняйте, минус едно, това винаги ще работи.
Звучи много странно, защото, т.е. като програмист, ако помислите, date връща даден стринг или дадено число, ние вадим минус едно и след това цялото ето това нещо бива предадено на функцията. Не знам каква е разликата, всъщност не би трябвало да има никаква разлика, но историята познава случай, където писано по начина с променливата се дъни. Така че внимайте. Не съм срещал случай ето това нещо да се издъни. Технически не би трябвало да има някакъв проблем, може би е някакъв много странен бъг, който може би вече е фикснат в PHP. Просто ви давам информация от мой личен опит, с която съм се сблъскал, да го имате, просто да го имате като представа и ако евентуално се наложи да търсите някакви грешки, да знаете как да ги търсите. Както ви казах, с mktime ние съвсем спокойно може да прехвърлиме, т.е. може да вземе Unix timestamp от някаква текстова презентация. Тоест, ако аз имам ето тази дата, записана прямо в базата ми данни, искам да я прехвърля в Unix timestamp, да извърша някакви изчисления и да правя нещо с нея, аз мога да разбия ето тази структура и да взема годината, да я присвоя на една променлива, месеца, деня, да ги присвоя на няколко променливи и да ги задам ето тук, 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 тук и така нататък и реално да получа същото нещо. Тъй като това е доста тривиална задача, PHP има готова функция, която се нарича strtotime. Между другото, преди да разгледаме strtotime, това тук са всички функции за работа с дата и час на PHP. Със сигурност ще намерите това, което ви трябва. До сега не ми се е случило аз да трябва да правя нещо с дата или час и PHP да не ми е предоставил готова функция за това нещо. Така че ако имате нещо по-екзотично да го наречем или някаква специфична нужда, разгледайте всичките тези неща. Със сигурност ще го намерите, тъй като PHP работи с GMT, с UTC, Daily Saving Time, има с таймзони, с един куп неща. Принципно може да има си готови функции, които ви показват в колко часа ще изгрее слънцето и един куп други такива неща. Така че разгледайте тук, със сигурност ще го намерите, каквото ви трябва. Нека да разгледаме strtotime. Какво прави всъщност strtotime? Прехвърля текстовата презентация в Unix timestamp. Принципно, аз ако взема ето това нещо и го копирам и го сложа примерно A е равно на strtotime и го сложа тук и обновя кода, нищо не се променя, защото тази функция е достатъчно умна, за да разбере това е година, това е месец, това е ден, час, минута, секунда, връщам Unix timestamp-а и съответно date е форматиран. Така че примерно ако записвате в базата си данни часа и датата като daytime, може да директно да вземете от SQL заявката, т.е. от отговора на MySQL, да си се сложите в strtotime, оттам да си вземете Unix timestamp и да си правите каквото си искате. Но има нещо много важно и много особено за strtotime, което трябва задължително да запомните. Strtotime работи единствено и само с правилно форматирани стрингове. Ако не знаете, има ISO стандарт как трябва да бъдат представени ден, месец, година. Тоест, какви са разделителите между тях, кое е първо, кое е второ. Има го този стандарт, всяка държава има свой официален стандарт, как се представят. strtotime работи единствено и само с официалните. Ако ние направим нещо подобно, не знам защо на някой ще му се наложи да пише нещо подобно, но просто да онагледя как примера. Вижте какво ще се получи. 1 януари 1970 година. Това е така, защото това не е стандартен начин за представяне на ден. И strtotime естествено не може да разбере кое е ден, кое е година, казва отказвам се и ви връща 0, което 0 всъщност е прехвърлено, т.е. пратено 0 тук към date, е 1 януари 1970 година. И от тук започват проблемите. Когато използвате strtotime, бъдете абсолютно сигурни, че формата, който предавате, се поддържа от strtotime. Ако идва от базата ви данни, със сигурност се поддържат, тъй като MySQL DateTime си е доста стандартен. Ако идва през POST или GET, тогава бъдете сигурни, че сте направили някаква проверка дали формата е правилен. И чак тогава го пращате към strtotime, защото ако ви се върне 1 януари 1970, респективно вие губите 39 години и оттам нататък сметките няма нужда да казвам, че няма да ви излезнат. Ако използвате някакъв къстъм формат, който не е стандартен, напишете си своя собствена функция, която разбива текста въз основа на някакви правила и след това
година, месец, ден биват пратени към MCAT-тайм на съответните места и оттам вече се взимате сътърното тайм. Т.е. Unix тайм штампа. Така че бъдете сигурни за това нещо. Общо взето, това са основните функции за работа с дата. Показах ви как да вземем сегашната дата в два формата. Показах ви как Unix тайм штамп да бъде прехвърлен към текстова презентация. Показах ви как текстова презентация може да бъде върната към Unix Timestamp. В комбинация с тези неща, вие може да постигнете абсолютно всичко. Тъй като прехвърлите ли го един път към Unix Timestamp, там нататък всичко е просто математика. Всеки ден има 86 400 секунди. Ако искате една седмица, просто го множете по 7. Примерно всеки един час има 3600 секунди и всичко от там нататък е въпрос на елементарна аритметика. И вие не трябва да се притеснявате с високосни години, кой месец, колко е и така нататък. Нека да разгледаме малко по-подробно date и нейните форматиращи ключове. Нека да си върнем обратно към date, защото има няколко много интересни неща, които искам да ви покажа в date. Това беше mktime, ето е date. Ако ние, примерно, искаме да вземем деня на седмицата, т.е. днес сме петък, искаме да разберем дали днес сме петък, искаме примерно да видим дали е работен ден или не е работен ден. Имаме два начина да го направим това нещо. Единия е използвайки ключа малко W, което ще ни върне число от 0 до 6 и това число всъщност ще ни представя деня от седмицата. Но имам и втора опция, голямо N, което върши същото нещо, но понеделник е представен с числото 1. Тоест, голямо N ще ни върне 1 за понеделник и 7 за неделя. Малко W ще ни върне 0 за неделя и 6 за събота. Тоест, ако аз напиша голямо N и малко W, вижте какво получаваме. 5-5. Това е така, защото днес сме петък и двете всъщност, и в двата случая 5 означава петък. Но ако днес бяхме понеделник, голямото N щеше да ни върне цифрата 1, а W щеше да ни върне 0. Това са два международни стандарта как се броят дните. Трябва да внимавате много между двата, какво точно искате да направите. По някой път е много полезно да се използва голямо N, защото знаем, окей, понеделник е първия ден, значи числата 6 и 7 са събота и неделя. Но някой път се налага да работим ето с този стандарт, където неделя е 0. Така че просто го запомнете. Ако искаме да вземем кой ден от месеца, т.е. от годината сме в момента, може да използваме малко Z. И това всъщност ще ни върне, че сме 120 ден от годината в момента. Искаме да вземем номера на седмицата. Ако напишем голямо W, получаваме 18, което значи, че сме 18-та седмица в момента. Тук, между другото, има една много голяма особеност, защото ако примерно седмица, т.е. кое е началото на седмицата в годината, ако примерно ние отворим един календар, и ако се върнем на януари тази година, вижте, че имаме, т.е. ние сме по средата на седмицата, в средата на седмицата минаваме в нова година. За PHP, четвърти ще бъде началото на новата седмица. За някои други езици, първи ще бъде началото на новата седмица. Така че някои езици в случая ще ви върнат 18, други ще ви върнат 19. Номер на седмицата, т.е. някои ще ви върнат 18, други 19. Така че тук няма да влизаме в детайли, има си някои особености, има много спорове, кое е правилното, има много международни стандарти за това, кое всъщност е първата седмица от годината. Така че ако трябва да разчитате на седмици, направете си няколко кратки експеримента и вижте дали това нещо отговаря на вашите нужди. И ако евентуално не отговаря на вашите нужди, с един много елементарен код може да вземете, т.е. да го оправите за вашите конкретни нужди. Няма да обхождаме абсолютно всички тук. Това ви връща дали е AM or PM, т.е. преди или след обяд, ако ви е нужно Swatch Internal Time, въобще няма да говорим за това нещо. Може би интересното е да вземете часовата зона, в която в момента работи даден код. Ако напишете голямо O, ще получим плюс 3, което значи, че в момента по някаква причина аз работя на плюс 3 часа от GMT. А голямо P
връща същото нещо, но форматирано по различен начин. И ако напишем голямо Z, примерно, това ще се ни върне броя на секундите в отместването. Тоест, ако е 3 часа, ще ни върне секундите за 3 часа. Някой път е доста полезно. Ако искате да използвате така наречения ISO стандарт за презентация на датите, вместо да пишете date, всички необходими неща, може да напишете съм едно малко C, което ще ви го представи по ето този начин. Това е унифициран международен стандарт за представяне на комплексно време. Най-грубо казано, година, месец, ден, часово, времето, час, минута, секунди, отместване. Реално това се използва, когато се прехвърлят текстова презентация на дата между различни платформи. Прямо в XML се използва много и така нататък, защото ето този формат е поддържан от всеки един компютърен език и реално вие, когато му го предадете по този начин, примерно на функция на като сътъра to time, той не само ще знае месец, ден, година, час, минута, секунди, но ще знае и отместването, така че вие много лесно може да го наводите към съответната ви към съответния код, без да имате проблеми. Това е другия международен стандарт за прехвърляне на така нареченото комплексно време. Резултатът е един и същи. Сътъра to time отново ще работи с него. И последното, което искам да ви покажа, е голямо U, което ще ни върне Unix timestamp. Никога не го използвайте. Никога не използвайте date U. Поради чиста... Тоест, поради особености с performance. Date U е много по-бавен от time. Така че ако ви трябва Unix timestamp, използвайте time. Силно ви препоръчвам, ако имате някаква странна логика, която трябва да реализирате с времето, да разгледате точно тук на Date коментарите на потребителите. Тук има някои почти гениални решения на проблеми. Има наистина много хитри решения, как примерно да вземете нещо, примерно как да вземете 7-те работни, примерно 7 поредни работни дни. Или примерно как да... Тоест има доста примери. Нека сега да не изброявам, че наистина в момента изключих и не мога да ви дам някакъв пример за нещо сложно, но повярвайте ми, като започнете работите с времето, със сигурност ще попаднете на нещо, което не е много типично и ще изисква някакъв сравнително прост алгоритъм за реализация. Мисля, че това е достатъчно. Както виждате, времената са изключително лесни за разбиране, като логиката е следната. Аз лично така ви съветвам да правите. Прехвърлете го, когато трябва да извършвате някаква операция с времето. Прехвърлете го към Unix timestamp и оттам нататък работете с него като най-обикновено число. Ако искате да сравните дали една дата е по-голяма от друга дата, прехвърлете я към Unix timestamp и сравнете кое число е по-голямо. Ако числото е по-голямо, значи едната дата е по-голяма от другата дата. И нещата стават много по-лесни, отколкото при работа с чиста текстова презентация на времето. Мисля, че това е достатъчно. Благодаря ви. Очаквам ви в следващия урок.